По-малко от минута до края на матча. Все още може да настъпи пълен обрат. Серия от пасове в средата на терена. Номер 6 и ниско по тревата към дясното крило. Топката попада в номер 11. Той овладява. Освобождава се опазача си и се обръща. Минава покрай левия бек. Двойно с номер 6. Влиза в наказателното поле. Центрира. Разбъркване. Греда и още един удар. Каква драма! Каква страшна драма! Гол!